Преработващата компания Краймирково посрещна ученици от професионална гимназия Златица, които започват своето практическо обучение в реална работна среда. Четирима 11-класници ще придобиват умения в компанията по специалност електрообзавеждане на производството и един по специалност машини и съоръжения за заваряване. Учениците бяха приветствани от Даниела Горанова, ръководител на проекта за дуално обучение. Тя представи наставниците, от които младежите ще черпят знания и опит в избраните професии. Милена Христова, директор човешки ресурси, поздрави учениците и им пожела да открият възможностите за професионалното си развитие именно в компанията. Величка Баланова, директор на професионалната гимназия, също поздрави своите ученици за правилния избор и им пожела на добър път в практическата подготовка. За учебната 2024-2025 година в дуалното обучение в обогатителния комплекс на компанията се обучават общо 12 ученика от 11 и 12 клас от професионална гимназия Златица.